Сериозни загуби на бизнеса у нас е нанесъл синдромът на професионално прегаряне, известен като бърнаут. Само през миналата година са изплатени 144 милиона лева за болнични, като повече от половината от тях са заради заболявания от стреса. Вяра Дянова с подробностите. Когато не си щастлив, а работиш много. Когато се стараеш и тревожиш. Когато не те оценяват или вървиш към невъзможното съвършенство. Прегаряш. Наричат го бърнаут. Доцент Васил Велчев е инвазивен кардиолог в Софийската болница Света Анна. Престоят му в операционната зала продължава между 30 минути и 5 часа. Напрежението при повечето лекари, ако се опитам да обобща, идва от там, когато те имат чувство, че не са направили максимум за своя пациент. Тоест, това е специфично чувство за вина. Симптомите на прегарянето са физически и психически, като често са комбинирани. Емоциите винаги са водещи. Познавам колеги, които претърпяват деформации на характера, затварят се в себе си, някои намират хоби. Моята рецепта е четене. И докато жертвите на емоционалното прегаряне губят връзка с пълноценния живот, бизнесът губи пари. Загубите възлизат само от отпуските, отсъствията възлизат някъде на около 80 милиона. Хората не са машини. Ако искате те да работят много по-добре от машините, обърнете внимание на техните емоции. Практиката показва, че инвестицията в здравето и в доброто самочувствие на служителите е най-печеливша. За BTV новините, Вяра Даянова.